стигнах до извода, че само колело не е достатъчно за движение, затова реших рано сутрин да идвам до парка да тичам. Не съм тичал от години и ми е доста сложно, но съм си го поставил за цел. Трябва да смъкнем малко килограми, защото вече не се трае. Страхотно слънчево време е тази събота, а прогнозата беше за гръмотевици, дъжд, бури и така нататък. Може би вечерта, ако ще има нещо. Тази прогноза от силно тих съответно ни провали разни планове за пътуване извън града, но може би ще се случат за утре. Е така, малко навънка да се видя с приятели на срещички, без кола, разбира се, защото отиваме в центъра, там няма къде да се паркира. Всъщност от изток се задава доста гадни облаци, така че може и да вали все пак. Кафето мога да прекара човек 100 часа, без никакви проблеми. Е време да се прибирам, часа е почти 10 и ме е страх да не си спусна метрото. Въпреки, че метро има още 2 часа поне. И така, но определено, когато човек е без кола, съботно и неделно, не му става много голям избор, освен да се съобразява с метрото. Това е много голям проблем тук в София, че нямаш ли кола, социалните ти дейности приключват в полунощ като пепеляшка, защото иначе трябва да плащаш за таксите и всякакви такива неща. Здравей, Алекс. Добро впечатление на чайките, Пепи. Еми, ти имаш ли да кажеш нещо по въпрос? Минимум, най-малко. Заради това, след това, защото... Това, чайте, хора, преди човек си спие кафето, такива неща, не мога да караш да прави. Мисля, да върви на slow motion. Аз ще кажа, че заминаваме на морето, ама не сме с БМВ. Нали така са пев? Нещо по-хубаво сме. Нали така са пев песента? Айде на морето. Барбекю Брадърс. И там правят доста често рибърца, ама тертиплийската ги правят. Аз съм много голям фен на рибрата. Викат. Чува ли? Предимство. Рошев? Кичкичкич. Ни латка. На мачка и го. Не разваляте звука съм. Кажете да какво правим сега? Ами чакаме боса да се изпуши цигарата. Цигарджиите. И да тръгнем да снимаме. Най-после. Най-после до сега. Най-после трябва да снимаме. Ядахме, пихме кафе, виж, часа после стана 4 часа. После ще те чакам да си оправиш техниката, да. После да си намериш локацията, той да си настрои осветлението. Абсолютно, после аз, да измери светлината. И докато се накъдрам и то ще стане... И ти, докато се накъдриш. Докато се накъдриш. Тя иска да се накъдри. И супер. Аз не знам на позже къде ще включа мушата. Виж сега, Бургас е модерно вафли, не да се къдриш. Ще така преса да вафлич. Так, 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 да направим един телевизор. Аз съм от Стара Загора, ние и там с букли правим. Много. Трябва, да. Което? Още ли го правят телевизора? Една момичка ти сложи вафли, като стопира и нали знаеш как си. И какви са ви очакванията за днес? Какво аз искате? Аз сигурно вече се притеснявам, че не да ми стигне времето. Още малко се потуткам. Mm-hmm. Аз се притеснявам, че ще се приварям късно. Не, между другото, тук вече се стъмнява към 9 и нещо. Да. Така че има време. Това се притеснявам. Ти имаш ли никакви притеснения? Аз ли? Да. Аз се притеснявам, че ще изпуснем времето за бира. Дъжи ли всеки за бира, така че не се притеснявам. Така, аз притеснения нямам. Аз съм лесен, аз се обикалям тук с телефончето, снимам си, не така. Ти вече си направи материал, като шмей, не знам, ще може да връщаме. Доста. Нали?
Да, ще има за YouTube достатъчно. Какви са ти очакванията за днес? Ми нямам очакване. Аз обикновено винаги нямам очакване, защото когато има, когато има очаквания, човек се разочарова. Това е моята философия. И просто всичко, което да получиш като нещо хубаво, ти идва като бонус. Точно така. Хем не се разочароваш, хем бонус. Точно така. Иначе човек почва си прави планове, тези планове не се осъществяват и човек е нещастен. Как без планове, така иначе? Е, имаме вектор и посока на движение. Това е достатъчно. И живота е това, което си се случва, докато правиш планове за него. Така че няма смисъл. Мерси много за откровенията. До след малко. Снимахме се, сега пътя обратно към София. Който откъде си? Да. Понеделник след обед, аз монтирам видеото, което вече сте видели. Общо дето скучен ден днеска, цял ден пред компютъра вкъщи, малко почивка след снимките. След малко съм решил да ида да поспортувам малко, да покараме колело с приятелче. Надяваме се да направим около 20-30 км лежерно, с елементи на спорт. И така, това е. А вие не забравяйте да харесате видеото, да се абонирате за канал ми, ако още не сте, и ще се видим в следващото видео. Чао! Oh.